Нека си поговорим за менопаузата. Период, за който е добре да се подготвим много преди той да настъпи. Защото това може да бъде един много стресиращ и дегенеративен етап от живота на жената. Но може да бъде и вълнуващ, красив и енергичен. Зависи от пътя, по който сме поели и изборите, които сме направили. Още от най-ранна възраст човек пълни своето тяло със здраве, имунитет и дълголетие с начина, по който се възползва от младостта си. Качествения сън и хранене, спорт, ментално натоварване, възстановяване и ценности предопределят бъдещето на нашето здраве и живот без болести. Косата е барометър на времето и на темпото ни. Колкото повече пада, без да спира, толкова повече ни дава сигнал: спри се, помисли какво ми причиняваш. Преди да предприемете поредната терапия, режим или популярна мода, се замислете дали сте готови за качествена промяна. Задайте си въпросите: какво не е наред, какво точно се случва, каква е посоката, която мога да следвам дългосрочно и ще мога ли да се придържам към този начин на живот. В следващите епизоди ще ви разкажа за моята грижа за коса и за промените, които прегърнах като подготовка за по-здраво бъдеще. До скоро!